Сега следва ексклюзивен разказ на победителката от Евровизия 2016 година, украинката Джамала. За музиката и войната разказват колегите от Deutsche Welle. Написах тази песен за моята прабаба и това, което тя ми е разказвала за своето депортиране от Крим през 1944. Когато днес пея тези думи, те отново са толкова актуални. Конкурсът за песен на Евровизия 2016 с песента 1944 за изгонването на прабаба и от Крим при Йосиф Сталин. Джамала спечели аполитичния конкурс. Трагичната и семейна история докосва милиони зрители в Европа. Джамала става посланик на родината си за една нощ. Че един ден тя самата ще бяга от страната си, тогава и се струва невъобразимо. Но от 24 февруари 2022 руските войски бомбардират Украйна. Това е война. Мъжът ми ме събуди в 5 сутринта. Каза, че е избухнала война и Русия ни е нападнала. Помня само, че бях в шок. Мислех какво да взема със себе си. Но човек натрупва толкова много вещи през годините. Не можеш да прибереш целия си живот в раница. Ти не можеш забрати в един рюкзак, поместити своє життя. Сега Джамала е изправена пред съдба, подобна на тази на нейната прабаба. Тя документира внезапното си бягство от Киев с двамата си сина в социалните мрежи. Не знам как е възможно, но те хвърлят бомби върху мирни хора. Стотици хиляди бягат. Улиците са задръстени. Въпреки това съпругът ѝ се опитва да отведе нея и двете деца до границата на съседна Румъния. Без багаж и без сигурността, че ще преминат. Спомням си, че играехме с децата в колата, пеехме, гледахме анимационни филми, те хапваха бисквитки и закуски. Нямаше нормална храна. Джамала трябва да премине границата сама с децата. Съпругът ѝ остава в Украйна като доброволец. Сестра ѝ Евелина взема Джамала от Румъния и я води в Турция, в Истанбул. С нея тя е в безопасност с децата, но тя не се чувства като у дома си. Поддържа връзка с съпруга си чрез видеоразговори, с постоянния страх, че няма да го види повече. Когато нощта настъпи и заспя, продължавам да си мисля къде е и как се справя. Трудно е. Ето защо дните всъщност са по-приятни от нощите. За да привлече внимание към ситуацията в Украйна, в момента тя изпълнява песента си 1944 в цяла Европа, включително на таз годишния предварителен кръг на Евровизия в Германия в началото на март. Джамала няма да представлява Украйна на таз годишната Евровизия. Остава да се надяваме, че таз годишните украински участници ще успеят да дойдат. Това, което е сигурно, е, че тази година конкурсът няма да е аполитичен. Евровизия е основана за да обедини Европа след войната. Но това не може да се случи, когато една държава нахлуе в друга. Тогава това вече не е нормално състезание, а място за гръмки послания. Майданчик для гучних заяв. Въпреки трудностите на собственото си бягство, Джамала не се уморява да разпространява посланието за мир в Европа и да изобличава войната. Музиката